Роман Балаян е сред малкото режисьори от старата съветска школа, които никога не са преставали да снимат своите поетични филми, използвайки стилистика, смятана от мнозина за старомодна, но която най-добре съответства на неотолимия му копнеж към полетите на духа, не само на сън, но и на яве. Нас не безсмертна любов. Новият филм на Роман Балаян «Райски птици», представен извън конкурса на 13-я София Филмфест, ни върна в мрачните години на застоя в бившия Съветски съюз, когато бе забранено да се слушат чужди радиостанции и хората се бояха да споделят с непознати какво действително мислят. За истината се говореше само у дома, в кухнята на спуснати завеси, също и в книгите, разпространявани на пишеща машина от сам издат, които хората, наплашени от системните преследвания, си разменяха помежду си. КГБ подслушваше телефонните линии, шпионираше политически ненадежните, опитвайки се да унищожи в зародиш всяко несъгласие с режима. Основният мотив във филма обаче е свързан с летенето като метафора за истинските полети на духа, на които са били способни само напълно освободените вътрешнотворци, и сцената, която е трябвало да заплатят за своята вътрешна свобода. Заснех този филм по-скоро за моето поколение, но не за хората подобни на мен, които са представители на творческата интелигенция, а най-общо казано за обикновените хора, които продължават да смятат, че в съветските времена е било по-добре, защото и заплатата стигала, и пенсията също. А ако детето ви иска да следва, можело да постъпи в институт, без да му се налага да плаща. Тези хора изпитват носталгия по подредения живот, който са имали тогава колхозниците и работниците, но не и представителите на творческата интелигенция. Те говорят така, защото не са познавали живота на немалък процент от съветското население, което беше подложено на такова нечувано унижение и натиск, които днес просто са немислими. Чрез филма си показвам какво се е случвало в онези времена именно с тези хора, за да разсея илюзиите на всички, които продължават да си мечтаят за връщане на предишното. Как бы обращение к этим людям, что не надо назад, посмотрите, что с нами делали. Роман Балаян, който без всякакво преувеличение е най-ярката фигура в съвременното украинско кино, пристигна в София специално за представянето на новия си филм «Райски птици». Неговото име едва ли говори нещо на младите зрители, но за онези, които помнят годините на комунистическата диктатура, то се свързва с един от най-оригиналните съветски филми, появил се по екраните в началото на 80-те години. Връзката между «Райски птици» и «Полети на сън и наяве» не се определя само от участието на Олег Янковски в двете творби, но преди всичко от вътрешното сходство на темите и мотивите в тях и на първо място, разбира се, от идеята за летенето като израз на абсолютната вътрешна свобода, която бяха развили у себе си най-чувствителните и талантливи хора на духа във времето на тотално потискане на всичко, противоречащо на установените и наложени със сила норми. Но нахлынет печаль, где-то шарик мой летает, и медовый пряник тает. Ах, как жаль, ах, как жаль. Это ярмарки краски, разноцветные пляски, деревянные качели, расписные карусели, смуги шарки, гадание цыганки, кукольный пряник, да воздушные шарики. Это ярмарки краски, разноцветные пляски, деревянные качели. Благодаря Янковским некоторые обретали внутреннюю свободу. Благодарение на героя на Янковски някои придобиваха вътрешна свобода. Той самият обаче е провокатор.
човек, който не приема установения ред. Скучно му е да ходи на работа, задушава се от недостига на духовност и подобно на момченце, което не може да стои спокойно край езерото, а непрестанно хвърля камъчета в него, героят от моя филм не желая да се съобразява с изискването да бъде като всички. Но пак повтарям, това беше провокативен образ. Ние специално като такъв го бяхме замислили. На темата за летенето, както е известно, бе посветен и българският филм «Бариерата» по едноименната книга на Павел Вежинов. Си куче и сега не е сутрин. Можеш ли да караш още по-бързо? По-бързо. Вау! Вау, вау, вау. Вау, вау, вау. Без да знае, че Христо Христов е заснел своя филм, аз прочетох «Бариерата» на Павел Вежинов и подадох заявка, че бих искал да я екранизирам. Но от Москва ми отговориха, че това вече било направено от български режисьор. Впоследствие гледах този филм, но трябва да кажа, че си го представях по съвсем друг начин. Я очень жалею, я посмотрел этот фильм, но я видел его совершенно по-другому. Може да прозвучи твърде патетично, но в тези времена аз се чувствах достатъчно вътрешно свободен, за да си позволя да отклонявам предложенията за филми на съвременна тема, за колхози, заводи и така нататък. Просто намерих спасение в руската класика. Снимах по сюжети на Тургенев и Чехов, само за да избягам от тогавашната реалност, която вътрешно не приемах. Затова днес не ми се налага да се оправдавам като някои колеги бивши комунисти, които с готовност снимаха всичко, което се искаше от тях. Аз не съм го правил и ми е леко на душата. Имах само 2 филма на съвременна тема до перестройката на Горбачов: «Полети на сън и наяве» и «Пази ме, мой талисман». Това беше моят съзнателен опит да се опазя чист, макар че страдаше семейството ми, моите деца, защото това ме обричаше на безпаричие в онези времена. Роман Балаян, който е арменец по националност, е роден през 1941 година в Нагорни Карабах. В периода 1959-61 година работи като актьор в театър Степанакерт, а в последствие следва 3 години режисура в Ереванския театрален институт. През 1969 година завършва режисьорски факултет в Киевския държавен институт за театрални изкуства. В киното дебютира през 1973 година, но първата му ярка творба е «Единакът», която е екранизация по мотиви от записки на овеца на Тургенев. Този филм на Балаян се нарежда сред най-значимото създадено в цялата история на киното по темата за противопоставянето между цивилизация и природа. Украинското кино винаги се отличавало с особен поетичен език и стил, който е невъзможно да бъде сбъркан с друг. Тази линия е започната още от гениалния Довженко и развита в последствие от Параджанов, също арменец като Балаян, който е създал най-ярките си творби в Киев. Роман Балаян не отрича, че е подражавал на своя сънародник, но само в дипломната си работа, когато още е търсил да намери своя авторски подход за продължение на поетичната нишка в украинското кино. Едва ли е случайно, че сред многобройните документални ленти, посветени на Параджанов, се откроява именно филмът на Балаян «Нощ в музея на Параджанов».